Исландия – земя на огън и лед, на буйни водопади и спокойни фиорди, на вулканични пейзажи и ледникови шапки, привлича пътешественици от цял свят със своята неповторима красота. Но отвъд спиращите дъха природни чудеса, тази северна островна държава крие богато културно наследство, чието сърце бие в динамичната й столица Рейкявик. Рейкявик, най-северната столица в света, е очарователна комбинация от модерен градски живот и уютна атмосфера. Цветните къщички, сгушени между хълмовете и край брега, създават неповторим колорит. Градът е компактен и лесен за разглеждане пеша, предлагайки на посетителите си множество забележителности, културни институции и оживени кафенета и ресторанти. Една от ключовите институции, работещи за насърчаване на многоезичието и междукултурното разбиране, е Международният център за многоезично и междукултурно разбиране Vigdis. Носещ името на Vigdis Finnbogadaltir, центърът играе важна роля в съхраняването и популяризирането на езиковото и културно наследство чрез съвременни подходи. Той организира различни проекти и инициативи, насочени към подкрепа на многоезичието като основен елемент на човешките права и мост между различните култури. Друга значима инициатива на център Vigdis е изложбата «Лаборатория на живия език». Тази интерактивна експозиция е насочена към изследване на езиковото разнообразие и значението на майчините езици. Институтът за исландски език Ауртни Магнусон е друга важна институция, посветена на съхраняването и изследването на исландски език и неговата богата литературна традиция. Институтът съхранява ценни ръкописи и архиви, свързани с езика и културата на Исландия, и активно работи за тяхното популяризиране. Една от забележителните инициативи на института е изложбата «Светът в думи», която представя по увлекателен начин как човечеството, околната среда и обществото са отразени в старинните ръкописи. Чрез интерактивни дисплеи и визуални ефекти изложбата прави тези ценни документи достъпни и интересни за широката аудитория, разкривайки мъдростта и познанията, съхранени в тях. Важна роля в съхраняването на писменото наследство на страната играе Националната и университетска библиотека на Исландия. Тя е не само най-голямата научна библиотека в страната, но и пази ценни колекции от ръкописи, старопечатни книги и други исторически документи. Библиотеката активно работи за дигитализирането на своето наследство, за да го направи достъпно за изследователи и широката общественост по целия свят.
Тя е домакин на различни изложби и културни събития, насочени към популяризирането на книжовното и културното богатство на Исландия. Център Вигдис също така е инициатор на вдъхновяващи изложби като "Дай ми криле", посветена на живота и делото на Вигдис Финбогадалтир. Изложбата проследява нейния забележителен път като първата демократично избрана жена президент в света и подчертава нейната визия за насърчаване на многоезичието и междукултурното разбиране. Чрез лични истории, снимки и мултимедийни елементи, изложбата вдъхновява посетителите и им показва силата на лидерството и ангажираността към обществените ценности. Важна роля в културния живот на Рейкявик играе и градската библиотека на Рейкявик. Тя е не само място за заемане на книги, но и динамичен център за обучение, културни събития и социални контакти. Библиотеката активно работи за насърчаване на четенето, грамотността и достъпа до информация за всички граждани, като обръща специално внимание на многоезичните и мултикултурни общности в града. Важно е да се отбележи присъствието и приноса на представителите на българската творческа общност в Исландия. Българи като Веска Йонсдотир и Кирил Стаменков допринасят за културното многообразие на страната чрез своята работа и творчество, служейки като мост между българската и исландската култури. Недалеч от Рейкявик се намира национален парк Тингветлир, който не само има историческо значение като място на първия парламент, но е и геоложки феномен, където се срещат северноамериканската и евразийската тектонични плочи.
Пътуването до Исландия и Рейкявик е пътешествие в свят на контрасти, където суровата красота на природата се преплита с богата култура, гостоприемство и ангажираност към съхраняване на езиковото и културно многообразие. Това е място, което вдъхновява, очарова и оставя трайни спомени у всеки, който го посети.